Но той има стекла. Викнат. Я извикам младежите. Айде, държи вътре! Варе! Ако не се връщаме, отваря ли се връщаме? Тя трябва да се тръпала. Лошо! Лошо! От тук не може да се влева. Аз викам от тук да влеме. Кой иска сега да отвориш? Какво искаш да отвориш, викам? Айде, айде! Да отвориш! Дай да го свалим. Някой ти пуска от там, те ще подават на мен, аз от тук ще ги Взимаш ли? Ще ги връщам. Ами ай, взимай тогава. Ей, дупка да остави. Няма повече. По-насам подай, по-насам. Ай сега. Ето са ми ръката. Отваряй, после се оправим. Айде, после. После се оправим. Айде, дай, я Дай само да пустим. Сега, тя да те май трябва да дърпа насам. Тя трябва да се прави пачка. Пенчо, двойки дай на тази ръка. Прозорца! Айде! Ай, на голяма пара, ай! Дай бълши ги няма ли? Ай, Герги, отваряй, после се оправим. Айде, после, сега няма тук придор да направим. Няма повече. Айде, бе! С ги поеда. Страва ти. Да няма заключи парни отвъд него от това. Не мога да ги бъдем на къв. Ама връща ми са. Това се чудно само това. Ай, тия се връщаме, като ли Кажи ги ли взяме пенчо? Гери, ако не да се организираме, иска един пирон. Айде, годин, айде, стига. Ай, ти по-нататък да мога да освободят коронията. Айде, не е лаката. Чакай. Айде, кумей, айде. Айде, Янко, взимай да тръгаме, айде. Да тръгаме, айде, че няма време. Айде, ще чакам. Тя е боса с една от... Ами да, сваляй ги, да не свалям, не станат. А станат, тръгва. Сваляй, ама малко ги кръчат. Няма да и станат. Айде, да вземем своята правда. Ще пробваме на всичките, която стане. Ами, какво решите? Где е обувката? Ми от дева знам. Давайте се. Да търся. Седи, виж си някъде. Провери, виж дали има обувка. Къде е скрита? Добре, Янко, я купиш други. Чакай да видим дали Лина научила. Някой Тя не върви на роклята. Яко, примери тази да вижте. Нали не ти плънда? Да. Да примерим. Ами тя не върви на роклята, Биянко. Долу се не вижда. Да, не се види. Види се. Дървина да намерим. Янко, я се извини на ръце без зубова. Ами да носи цял ден. Ще носи Янко. Но само. Там маси дивани. Я издя си да извадим всичко да видим къде. Изве подигни роклята. Май да се преместим пък като иска. Ама да не е нужда в другата стая. Не. Това стая ли? Кой тук ще я намерим? Янко да не е някъде под роклята. Ама Янко да не е вън тама. Търси ме, търси ушама. Янко, бялото парче дигни. Не бялото парче. Чакай, проверя дали не е Къде, виж там някъде си шкафове, да? Отваряй. Търси, Янко, така лесно. Ама Янко, Съм изуна. гледай на самолета да не е обувката. Ама, това аз ти рекох, че... От самолета дойде. Така. Е така.
Снимай. Там малка стяга, къде си тази обувка? За да ги дали някой. Търси. Викни Герги тоже как е. Викни Герги. Айде. Трябва да 20 лева, ще кажа, ама. Ти я виж да не е другата екипа, да не е без обувки. Идна, видяхме. Янко обувки. Дигай наред всичко. Да не е защита в мечка да и. Няма ги дадва. В мечката да не е защита вътре. Много интересно. Красинта има ли помин? Няма ли да е тази обувка? Дигай наред. Бягаш по-корнилирана. Няма ли да е изнасяме? На други, айде. Я виж корнила. Ай, дайте топло студено, дайте нещо. Ами топло е. Кажи ми, Герги. Кажи на татките, няма обучение. Дали ще е топло, ама. Много е топло. Добри, За Янко е студено, да. Да, на Гошо 20 лева, той ще каже ми дадете ли. Сега търси Янко. Ще кажа да насочвам. Това е студено. Чакай, аз дали да студено. Чуй. Добре. Там се вижда къде ще не. Не, тами. Втората е. Верно чуеш. Втората е. Янко, казвам ти, бе. Айде, бе. Янко, там е, там. Ще дадем. Там замръзна къдета. Ей, за друга ти булката, ей. Само колобулката. Янко, дигай я на ръце. Не. Ще падне обувката. Провери ми тогава. Много топло било там. Търси, дигай, бе. Дигни хотела, ти има долу такова. Той не си оставя едно по Не, бе. Дигни това. Това на хотела, дигни. Или аз се дърпа назад, напред се дърпа, напред. Ема да дърпа напред. Дърпа напред сега. Ами, няма да е друго. Права вземи с хотела. Това е, че и тук няма. Топло. Ей, дали аз я къде се тръгна? Абе, Янко, дали си? Няма ли да не си скривате някъде? Чай, преди дайте я съберем обала. Аз само чисти климанка, ма помогни ни малко. Как да помогна? Хубава работа. Студено. Истина. Изпотикти на тука. Отвънка, Янко. Янко, истина. Янко, ние сме си вътре отвънка да се скрили. Отвънка се Ами, дайте роквета ли? Не казват Да, трябва като обувката. Айде. Тук е топло, ама не Остави го, ти ще го свея. Купим други, хайде. Пак са затворили магазин, не са Ще я се свиля. Голямо скриване. То запълва в обувката ми. Пак ли е топло? Топло е, да, той е при обувката. Няма ли някъде, няма? Не там, някой ще кажа, не там. Янко, верни се. Насам, топло насам. О, долу някъде, да знаеш. Не, при мен. Я да обарам малко да момчета. Ама да я не е обува някаква друга. Значи видя ли дали само си на обувка, е? Стигнай бе. Топло е. Да го гледам някой дали е не липна. Да не е плоската обувка, да е под килима. Кой е това топло? Няма там, бе. Търси. Търси отдолу, че не ми е неудобно. Гери каза. Гледай там до шкафа и отдолу, бе. Няма. Аз сега някакви игри играеш, ама те. Няма тук. Сега беше не се лошо. Ами да я обуваме и да си отидем. Сега при мен дали ще стане, бе? Имаме яката. Как, ако не стане? Ако стане. Ако е по-голяма? Ето, тя е милиона. Я виж. Много лъж модел. Много голямо влада. Страшно. Кой да е от купче, значи? Сега ако и става, ще я вземеш, ако не... Трябва да пълниш. Ще я вземеш. Ако не е боса. Чай пак ще стане. Тя като ли е малка там. Тя е малка, той е по. Охо, Как ще е голяма, дали ги мери? Иска се подложи. Помери, виж май. Иска се подложи. Тамани. Какво се подложи? Иска се подложи отдолу. Дай някаква Да ни салфетка. убива. Някаква салфетка. Не, Памук няма ли? Екстра. Памук няма. Да помогна салфетките. Салфетка да Продължи да ни има. убива. Продължи да ни убива така. Не. Голяма е, нали? Ами ето за салфетка. Голяма е, още са. Салфетка?
Ама те салфетите убиват, па, човек повече убиват на кръста. няма. Друго няма. От това моите да ни убива вече, да ти кажа. От това моите да ни убива вече. Купчинката. Да. Ама не са За твърди грапа е. Ще направят мазоли. отзад иска се подложи. Ама от поедрите, от зелените. То те поедри няма. То няма червени. Тройде, какво? Ако се отсети как има червени? Ама ти с 5 лева искаш да вземеш булка. Ти за те работи. Чакай бе, ние попълваме ми обувката, Ама, попълваме ти за те булка работи с си Не мисли ми да я крадем ти Ама сега. ти как ще крадеш, бе? Янко, ма цели, бе. Ко? Ма цели, бе. Ти какво ги сгъваш такива? Гледам да го Няма има. как, Нека попълнят, да попълнят. Турей. Кога туря? Турей още. Малка е. Ай, тук чакай сега, там ще слушай. Ама, турей, ти. Да дадем лепинки, щом ще убива. Малка е, Ганка, не нали? Малка. Подлагай още, Янко, подлагай. Абе, ушмири, бе. Подлагай, бе, човек. За купчея. За купчия вече. Ама няма, подлагай малка. Така има За повече купче ще вътре. се намести. Я ги вземи, че стана малка пак. Тя стана малка сега. Не, още малко иска да се подложи. Още малко иска да се подложи. Подложи още малко. Какво с толкова стискаш? Я води сега. Янко, Да ни убиват. да Да може да е за купче. Екстра са. Абе, изкара някой от пандите, не се излага, Няма пални. Обмини ми ги. Това е срамота е. Кой не убива? То голяма ли? Още подложи, още. От тази страна отдолу пак убива. Подължи, е тук под пръста, виж, е така, толкова ти се свият това. От ръка, бе. Айде, най-после. Да видим сега да ни криват. Парите да ни ти Да криват. я вземи право. Да я изправи да виж дали. Майче убива там нещо. Я извади малко. Извадим ли? Ти убива. Убива ли ти? Добре ли?